Здравейте на всички, аз съм Стан и това е последното видео за 2021 година, в което ще си поговорим. Няма да бъде комедийно видео, ще бъде видео, в което ви показвам моето ново хоби, морския ми аквариум. Какво представлява, какво има в него. Соленоводния аквариум се различава страшно много от сладководния. Има някои неща, които са същите, но общо взето е доста по-сложно. Кога се запалих да си направя този морски аквариум? В края на юли месец той беше готов и го напълнихме с вода, пясък и жив камък. Какво представлява жив камък, сега ще кажете. Тези камъни, които виждате отзад, са покрити в момента с корали, но ако имам кадри, в които се виждат само камъните, ще ги сложа тук. Тези живи камъни всъщност са скали и парчета, които са изкарани от мъртви коралови рифове и се държат всички тези полезни бактерии, които са били в морската вода и са се загнездили в тях, за да може водата в този аквариум да е годна за нови обитатели. Какво ще рече това? Не можем ли просто да напълним аквариума с солена вода и да сложим рибките? Не, не можем, защото те ще умрат. Представете си, че рибките пишкат и изхвърлят амоняк, но този амоняк е доста токсичен за тях, когато се събере в голямо количество, тъй като аквариума е затворен и водата не е толкова много. Този амоняк се натрупва и затова на тези живи камъни, които са изкарани от морето, има тези бактерии, които се хранят с амоняка, преработват го през нитрит и след това през нитрат, да не бъде толкова токсичен за обитателите и по този начин се завърта азотния цикъл, най-общо казано. Защо си направих такъв аквариум? Истината е, че още когато бях много малък, исках да имам рифов аквариум, но знаех, че е много трудно. Имал съм сладководни аквариуми. Начинът, по който изглежда един рифов аквариум, сравнен с сладководния, е съвсем различен и на мен винаги ме е влечало към коралите, към изследването на морските обитатели. Доста дълго време съм чакал да дойде този момент да мога да си направя нещо такова. Аквариума, който виждате, е приблизително 200 литра, като отзад има отделение, където водата се филтрира механично от по-едри частици, както и минава през биологична филтрация и също така има и протеин скимер, който, създавайки много ситна пяна, изкарва на повърхността органичните отпадъци и те се събират в една чашка, която мирише много гадно и след това се изхвърля водата в мивката. След това има и отделение с така наречената биологична филтрация, където има натрошени корали, по които също се заселват полезни бактерии, както и водорасло, което пък изсмуква допълнително нитратите, за да няма водорасли в така наречения дисплей. И накрая пречистената вода се връща отпред. В момента виждате една малко по-грозна тръба, която е вътре с една помпа, която е свързана с UV-стерилизатор, който допълнително пречиства водата, защото в момента рибките им преминават през едно лечение. Тук също има една разлика между сладководни и соленоводни аквариум. В сладководния може да наблъскаш доста рибки, докато в морския аквариум не става. На кадрите сега виждате рибите хирург, една от които е Лилав танк, а другият е Син танк, познат още като Дори от филмчето на Немо. Имаме две риби клоун, естествено, защото не знам дали има морски аквариум без риба клоун. Двете малки синьо-зелени рибки, които виждате, са хромиси, а жълтичката е блени, като имам още едно блени, което е в два цвята, лилаво към жълто. Двете малко се караха, даже в началото, когато вкарахме жълтото блени, другото много го тероризираше, защото му се наврява в къщичката. А цветното блени много обича да си пази къщичката. Повечето от тези риби са териториални и когато имат някакво местенце в аквариума, не обичат много-много някой друг да им се навира там. Малката пъстра рибка, която виждате, е жълто-лилава, тя се нарича грама и мисля, че това са рибките. Следващата категория на животинки, които са в аквариума, са така наречените безгръбначни. Имаме се един доста нахален и крадлив таралеж. Това всъщност е много типично за морските таралежи. Те обичат да обикалят из аквариума, да си събират някакви неща отгоре на главата и така си мисля, че се маскират. Нашия в момента си е взел един малък полип коралче. От безгръбначните също така имаме рачета, охлювчета. Тяхната функция в аквариума е да почистват. Също така, в момента виждате една много красива мида, която се е разтворила, но ако някой отиде да чопли да я рови от рибите, веднага се затваря. Те са малко капризни, имах още една мида, която даде фира. Не знам дали виждате на кадрите, но това е една от скаридите ми, тя е кърваво-червена. И по принцип скаридите са много интересни, защото стоят с главата надолу на някой камък и си правят така наречената станция за почистване и рибите, когато имат някакъв паразит, отиват при тях и те започват да ги чоплят, да им бъркат в устата. Това е някаква симбиоза много интересна между тях. Друго много интересно безгръбначно, което не знам дали съжалявам, че си взех, честно казано, обаче е много красива. Това е анемоната. Тя прилича на корал, но всъщност не е корал, тя е безгръбначно, което се движи. Лошото на анемоната е, че тя обикаля из целия аквариум и пипелата изжилят другите корали, което ги кара да се събират и по някакъв път може да ги изгори. Затова сме се опитали да я изолираме в единия край и се надявам там да си намери някакво място и да не мърда.
Сега ще ви покажа и коралите, като няма да наблягам на имената им. Общо взето имаме LPS корали и няколко лесни SPS корала. Основно коралите са меки и твърди корали, като тези, които са твърди, извличат калция от водата и образуват твърд скелет. Като пък твърдите се делят на такива с дълги полипи и къси полипи. Тези, които виждате като рога, това са всъщност твърдите корали, SPS коралите. Те са доста по-сложни за гледане и капризни на параметри на водата, а тези, които са с по-дългите полипи и се веят от водата, това са LPS коралите. На мен лично те ми харесват повече, като тези корали, които виждате, много от тях са флуоресциращи, когато светлината е синя, направо светят в различни ярки неонови цветове. Не знам дали се вижда много добре на кадрите, а и честно казано лампата, която имам в момента, не е най-добрата. И тук всъщност идва спецификата на самия морски аквариум. Ако искате да гледате само морски риби, да имате пясък и камък, жив камък примерно, може да бъде поносимо като поддръжка, като разходи, но в момента, в който решите да сложите корали, което за мен е наистина красотата на това да имаш риф, тогава става доста по-скъпо, доста по-сложно като поддръжка. Когато имаш риф в аквариум, е задължително да следиш параметрите на водата и да си ги записваш някъде. За тази цел аз съм си свалил едно приложение, в което въвеждам всеки един показател, който меря, за да знам къде се намира водата, с какви показатели и съответно да настроя дозиращата система. Защото в този аквариум има една помпа, която е свързана към бутилки с различни добавки и всеки ден по няколко милилитра от всяка една добавка се накапват автоматично в аквариума, за да може да се поддържа този баланс на водата и коралчетата да са щастливи. И в това същото приложение пък има списък на всички живи неща, които са в аквариума, като рибки, корали. Има и списък с разходите. Много от вас питаха колко пари излиза. Не мога да ви кажа с точност, но нека кажем така. В началото си мислих, че един такъв аквариум ще е някъде от порядъка на 2-3 хиляди лева. Е, обърках се. Като имате предвид, че техниката, която е тук, далеч не е най-скъпата, която възможно може да се сложи. Но сега аз примерно разбрах, че с лампата, която си взеха, тя е базова, не мога да гледам тези корали, които на мен ми харесват и следователно ще трябва да си апгрейдна лампата съвсем скоро. Така, един от въпросите е колко често сменяме водата. Правя смяна на водата, която е около 15-20% или около 30 литра на 7-10 дни. Колко често се хранят рибките? Доскоро бяха на автоматична хранилка, която им пускаше такива пилети или люспи, някъде около 2-3 пъти на ден, но тези пилети цапат доста аквариума, дигат се нитратите и отскоро ги захранвам с замразена храна, в която има лекарство. И съответно ги храня сутрин и вечер, по едно купче им се пуска и те си го изяждат. Всичко ли направи сам и откъде взе аквариума? Не, аквариума ми е правен по поръчка, защото пространството, което имах за това нещо, беше ограничено. Исках да бъде точно за това пространство. Та една пловдивска фирма, която се занимава с това, ми направи аквариума. Имат ли си рибките имена? Ами честно казано, клоуните им казваме Немо, а на синята рибка казваме Дори. Колко ви излиза поддръжката за един месец горе-долу, когато сменяш вода? Съответно ще ти трябва сол. Една кофа от 7 кг сол, например, е около 40-50 лева и ако сменеш по 10-15%, около 4-5 месеца трябва да ти стигне тая кофа. По-трудно ли се поддържа от сладкия? Колко излиза приблизително първоначално? Ами, първоначално можеш, зависимост от това какво искаш да имаш в аквариума си, може да бъде и по-бюджетно, ако не слагаш корали. Има и готови аквариуми, които се продават, обаче аз честно казвам не бих заложил на тях, защото първо стъклото е много тънко, нямат хубаво отделение отзад, в което да се филтрира водата, това е много важно. Но със сигурност дори първоначално е малко по-скъпо от сладководния аквариум. Откъде съм взел рибките и коралите? От фирмата, която ми направи аквариума. Откъде взимаш водата за аквариума, защото знам, че трябва да бъде морска. Значи водата не я взимам от никъде и за хората, които им казвам, че водата всъщност не може да е тази от чешмата, ме гледат много странно. Сега ще ви покажа на един кадър кана, в която има чешмяна вода и това съответно е TDS метър, с който измервам чистотата на водата от към разтворени частици и другата вода, която виждате, е от осмозна система. Всъщност, за да направиш морска вода, първо трябва да си я създадеш или да си я произведеш с осмозна система. Ето така изглежда една осмозна система. Тя се включва за крана за вода и много бавно произвежда вода, някъде около 10 часа ще си ти нужен да произведеш около 20 литра. Тази вода след това е абсолютно чиста, в нея няма примеси, разтворени частици. И в тази вода след това се изсипва определено количество сол, за да се направи точно определена соленост на водата. Тя се смесва с една помпичка, затопля се с нагревател.
дехлоратор и след това се добавя в аквариума. Някои хора използват вода от чешмата, слагат и дехлоратор, обаче не мисля, че това е много безопасно. Интересното в соленоводния аквариум е, че морската вода се изпарява доста по-бързо от сладката и съответно когато се изпарява, солта остава вътре. И ако не се добавя чиста осмозна вода, солеността на аквариума се вдига много. Затова ето този сензор, който виждате, е за доливната система. Когато нивото в последното отделение спадне, сензорът се задейства и под аквариума има един съд с чиста осмозна вода, който се вдига с една помпа и се долива, така че да се поддържа нивото. И така солеността се балансира. Колко често сменям филтъра на аквариума? Сменям ватата почти всяка седмица, когато сменям водата, а гъбата отдолу, която е под ватата, не съм я сменял, честно казано, защото тя си е сравнително чиста. Къде отиде рибката с коледната шапка? Става въпрос за тая рибка, която е декорация. Махнах я, защото е грозна. Коралите естествени ли са или са изкуствени? Абсолютно всичко е естествено в аквариума. В началото имаше една гумена анемона, за да могат клончетата да се крият в нея, но след това я махнах. Лесно ли се поддържа? Сега не мога да кажа, че се поддържа лесно. На мен ми е удоволствие, защото ми е хоби, но някъде на седмица мога да кажа, че отделям по 5-6 часа. Когато сменям водата, почиствам стъклата от алги, правя тестове на водата, понякога път правя тестове 2 или 3 пъти в седмицата, като за тестовете също имаше въпрос, използвам тестовете на Хана и също така тестовете на Сали Ферт, понякога път за да ги сравня двете, но предпочитам тези на Хана, защото не трябва да сравняваш цветове, а инструментчето ти дава точна цифра. Ще си вземеш ли още морски звезди? Всъщност аз не съм имал морски звезди като тези, които се сещате, големите, които стават шарени. Имам едни малки бели, които са общо взето вредители, те идват с живия камък. И те си обикалят и се размножават из аквариума, на мен не ми пречат, но истинска морска звезда все още не съм се наканил да си взема, защото чувам, че не са много лесни за гледане. Откъде могат да се взимат корали? Има ферми в България, където можеш да видиш коралите, да си вземеш. Трудно ли се гледат рибките? Ами рибките трябва да ги храниш и да имат добра среда, да сменяш често водата, да не ги прехранваш с много храна. Коралите се гледат малко по-сложно, защото просто трябва да правиш повече тестове, да следиш параметрите на водата, да добавяш съставките, както ви казах. Ето това, което виждате в момента, е необходимите добавки. Защо реши да направиш подобна инвестиция? Ами, честно казано, освен че винаги съм искал да имам такъв аквариум, смятам, че човек трябва да има хобита, които са извън това, което прави постоянно, за да може да се презарежда. Мен лично цялата работа с аквариума много ме зарежда и ме разтоварва. В началото, когато YouTube беше само хоби, това беше нещо, което ме разтоварваше. Не, че сега не е така. Също правя видеята с много желание и удоволствие, но исках да има и нещо друго извън това, което да не е свързано много с хора, и реших да направя това. Как правиш така, че температурата на водата в аквариума да не се променя? Да, това наистина е много важно за рибките, за коралите. Температурата е 25 градуса, като имам едно устройство, което е температурен датчик, то задава температура, която искам да бъде в аквариума и съответно ако стане прекалено студено, се включва нагревателя. А ако стане прекалено топло, се включва вентилатор. Трудно ли се почиства този аквариум? Ами честно казано, аз съм имал сладководен и не си спомням да беше много лесно и приятно, но този е сравнително окей, защото имам оклеви и таралежи, които почистват, и освен това, когато правя почистването от тези магнитните стъргалки, изтъргвам стъклото за алги, отзад също така имам и други приспособления, с които махам мръсотията от стените. Но самото почистване, когато свикнеш, не е кой знае какво. Общо взето, това бяха едни от основните въпроси, които задавахте. Ако все пак имате, задавайте долу въпроси. Аз се радвам, че завършвам годината с едно малко по-различно видео и ви благодаря, че бяхте през тази година също с мен. Надявам се през следващата също да бъдем заедно, да се разрастваме. От тук може да се абонирате за канала ми, от тук да си поръчате настолната ми игра, тук да гледате последните две видеа. И това беше всичко за тази година. Ай, чао!